Защото още тогава ми направи впечатление, че в киното нямаше много хора. Нищо де вече го има в Apple TV, Roku, Prime и сигурно съвсем скоро ще го пуснат и в Max. И ако не сте го гледали, гледайте го. Топ базици, топ екшън, топ каскади и то направени на истинско. И може би най-якото, безкрайната ебавка с тъпия Дюн! Не бе, шегувам се, топ филм, ама не супер много. Ще говорим за това сигурно някой път. Та, може би много от вас не знаят, но The Fall Guy е поредния ремейк на този път сериал от 80-те. В случая обаче много добър. Главно защото и двете неща, и филма, и сериала, имат идеята да възхваляват каскадьорите. Още през 1980-та сценаристите се усещат, че хората, които рискуват живота си за някой добър няколко секунден кадър, си заслужават похвалата. И филма от тази година слага същата тази идея на масата. И няма да се очудя, ако Оскарите съвсем скоро, може би от до година, не започнат да раздават награди именно за каскади.